Добро утро! Никак не е утро, обяд е вече, но след малко ми предстои интересен ангажимент, който много искам да ви го покажа. И затова смятам, че е време да си подготвя кожата. Слагам си малко защитна, хидратираща, успокояваща маска, защото ми е важно кожата да изглежда свежа. Даже нищо няма да слагам, само грижа. Маската е VIP2 на Biologique Recherche. Една от любимите ми. Тя конкретно има anti-pollution ефект, т.е. против градски замърсявания. Нещо, което много ни трябва. После ще си сложа едни пачове и с тях ще си ходя навън. Не знам, слагате ли долу на брадичката? Аз винаги да. И ако дрехите ми позволяват, слагам и на шията. Всичко, което слагате на лицето, трябва да отива и на шията. Даже и на деколтето, но днес няма. Ето. Нищо. Вероятно не е най-подходящия аутфит за сряда 12 на обяд, но за случая е супер. И съм си казала, че ще си нося по-често любимите дрехи. Не само дънки и риза. Ето. Нещо малко по-фенси. Кожата ми не е в най-доброто си състояние, но правим каквото можем. Серум, който бори всички признаци на стареене. Хидратация. Енергизиране и околоочен контур. Винаги слагам всички продукти, които нанасям с ръце и върху ръцете. Не знам това дали го правите, но според мен е супер голям хак, за който не се говори достатъчно. И да, почнете ли веднъж да го правите автоматично. Енергизиращ крем. Финиш серум, т.е. това е най-последната стъпка от всичко. Този също е от серията, която беше маската и се бори с градски замърсявания. И би трябвало да избистря тена. Устни. Много глупав ъгъл за заснемане, но това е. Пачове би трябвало да са с ефект на криостикове. Вау, много са излязли от опаковката. Големия дебат. Как се слагат околоочните пачове? Така? Или така? Какво мислите ви? Аз лично смятам, че ето това е оптималният вариант. Ето така. Готов. Ето на картинката също е така. Хубави са пачовете на 111 Skin. Са вторите, които пробвам. Така. Малко камерата ще върна. Ай, забравих си камерата. Не. Винаги. Нищо против нямам да си ходя с пачовете. И вече, ако не сте разбрали, става въпрос за Ланком. Има днес много яки неща за снимане. I'm sure you have something really nice planned today. Probably a nice bottle, yeah.
Ето визията, която ми направи Милан. Той е главен гримьор на Lancome и беше тук специално за тези събития. Много яко. Кожата. Love it! Ето сега може да видите хубаво цветовете на грима. Всъщност на очите и на скулите имам течни сенки, които са много красив лавандулов цвят на Lancome. Като цяло много обичам течните сенки. Според мен те са мързеливия грим. Когато искате да изглежда интересно, искате да изглежда красиво, но нямате време за супер много грим. Направих една много бърза обиколка по магазините, просто да видя какво има. От може би 2 години един доста актуален цвят е Butter Yellow, което е едно много хубаво млечно-жълто, точно като масло. И сега виждам, че магазините са заляти с него. Предния път, в който си говорихме, беше почти лято. Днес е зима и вали сняг. Исках да покажа новия цвят на ногтите. Гледах, че е много on тренд, такова много млечно розово. По принцип си правя обичайно само нюд цветове, като за мен розовото не се води нюд. Боря си само бежевите цветове. Но да, ето го. Поради моята работа много често снимам някакви неща. Дори не и само за себе си, ами и за разни други брандове. И никога не мога да си позволя цветни, шарени и така нататък ногти. И не харесвам по принцип. Та винаги ще ме видите с натурален маникюр. Отново съм в колата. Най-обичайното място за мен, на което може да ме намерите напоследък. Изминаха много дни от предишните видеа, които снимах и виждате в този влог. Обаче ни събори цялото семейство. От до. Бабата, мъжа ми, мен, децата, всички. Един вирус. Остава само аз да се излекувам от този вирус, което ми се струва, че без антибиотик няма да се получи, защото въпреки, че вече ми е 5 или 6 ден, като че ли ставам все по-зле и по-зле. Та да. Всеки, който има малки деца, ще ме разбере какво е да хващаш всичко, което и те хващат. Просто е ужасно. Но исках да завърша този влог с нещо хубаво. С това ще направим анбоксинг на една пратка, която взех от H&M Home. Не знам защо кутията е толкова голяма. В принцип се притесних, защото всъщност поръчах 3 миниатюрни неща. Но да видим. В момента съм на Вълна тераса и много искам да си направим много уютна тераса най-накрая тази година. Да си купим мебели, декори и така нататък. Да, наистина са миниатюрни. Ето ги. Ето ги. Така. Да, както казах, на Вълна тераса съм и тези бяха от намалението и си ги представих на моята тераса, която вече е обзаведена и само чака гостите, които ще поканя. Започваме от краката за главата, защото нямаме нищо друго на терасата, освен няколко цветя. Много са хубави. Така. Керамични свещници за чайна свещ. Купих миналата седмица един доста голям сет с свещи, 30 на брой. За 10 събирания с приятели или семейството, защото обичаме просто да ни е красиво. Аз съм все пак зодия-рак. Това ми е в кръвта, да ми е хубаво. Ето ги как изглеждат. Бяха намалени на 7,90 лева, което ми се стори супер яко за тези сладурчета. Така, представям си ги по средата на масата. И така, мисля така да завърша този влог с абсолютно нищо. Кой знае какво, но поне да ви кажа чао. Надявам се да мога да се оправя в следващите няколко дни наистина, защото събота и неделя ме чака много важно нещо за мен. Започвам да правя едни много приятни женски събирания, тип обучения за грим
И първите две ще съм в събота и в неделя. И въобще нямам желание да съм болна и не трябва да бъда болна. Трябва да бъда на 100% себе си. В друг влог ще ви покажа за самите събития. Мисля, че ще се получи много интересно видео. Но да, за сега от мен е това.